Брак с чужденец. С участието на Ердал Юзачалар, Нехир Ердоан, Юзгюр Чевик, Сумру Явруджук, Ариф Еркин, Зеки Алася, Наталия Досополус, Енгина Кюрек, Бинур Кая, Илкер Аксум, Мюбеджел Вардар, Гюзин Алкан, Озан Орлу, Шинаси Юрцевер и други. Режисьори Ямур Тайлан и Дурул Тайлан. Добър апетит, Кахраман. Да ти е сладко. Фериде? Ти нали обеща да спреш още тази вечер? Огладнях от нерви. Нали нямаше да ядеш повече сладко? Стига забрани вече. От нерви ям. Ям и все едно не съм ял. Да не беше ги ял изобщо, Кахраман. И без това съм много изнервен, Фериде. Нека утре сутринта да продължим, хайде. Не мога да преглътна това, което направи дъщеря ни тази вечер. Не се разстройвай. Не дей. Как да не се разстройвам, Фериде? Как да не се разстройвам? Кахраман, знаеш ли колко е часът? Хайде, да си лягаме. Да си лягаме. Страдаш от диабет? Добре. Наскоро получи криза. Добре. Докато ги приготвях си похапна, нали? Фериде, стига си мърморила. Ще престана, това е последната ми хапка. Вярваш ли си? Виж какво, не ме изнерви. Не ме притискай, моля те.